Че Бил Гейтс има такъв часовник. Една от най-добрите ми покупки някога. Човек от Перник. Добре дошли отново в канала. Днес ще разгледаме скромната колекция на моя приятел Дидо, който е един от сватбените фотографии, доста известни в град Варна. Здравейте на всички зрители на канала. Казвам се Деян Стоев. Занимавам се с сватбена фотография, нещо, което няма нищо общо с канала и с часовниците. Нещо много важно за моята колекция, аз нямам скъпи часовници. Да, наистина нещо много важно, защото когато съм се разговарял по телефона или в чатовете в Instagram и Facebook с вас, много хора се притесняват, че когато не си купят скъп часовник, той няма да е хубав или изтъкват като нещо, което е лошо. Всъщност не е задължително да е така, тъй като тук има доказателство, нали, то не е едно, разбира се, че един часовник може да бъде хубав, дори да не бъде скъп. И освен хубав, нали, и стойностен, разбира се. Да, има страшно много евтини часовници, които са уважавани от сериозни колекционери, имащи много скъпи часовници. Така че цената на един часовник не винаги е определяща за качеството или за това колко ще бъде уважаван той от хората, които разбират. Първият часовник, който си купих, беше ето този, който беше малко странен избор за първи часовник, защото е оранжев, защото не е много универсален за носене с всякакъв тип дрехи. Определено не може да се сложи с костюм или дори с леко по-официално облекло, но пък на мен страшно много ми допадна. Основното нещо, което много ми хареса беше, че, нали, което започнах да търся, беше да е механика с прозрачен гръб. Той има дайвърски вид, но всъщност не е дайвър. Seiko 5, това е една много известна серия на Seiko, те продължават да ги произвеждат вече с малко по-различна визия. Водоустойчивостта е 100 метра, короната не е на винт, което значи, че не е дайвър, но пък има еднопосочно въртящ се безел, което наложи неминуемо скоро след това да започна да търся и втория си часовник. Естествено, не се спрях до един, и то най-вече защото беше оранжев. И второто, което си взех много скоро след това, беше ето това Тисо. Естествено, аз продължавах да чета и да се интересувам и мантрата трябва да имаме швейцарски часовник, естествено се забива в главата ми. И след... На което, между другото, аз лично съветвам да не робувате, защото и аз минах през този път, където си купих първия швейцарски часовник и изказах от тук нататък ще имам само швейцарски часовници. Повярвайте ми, през процеса на колекционирането, защото това е процес и вкуса през времето се променя, това е нещо, което със сигурност ще ви пречи да се насладите на много часовници, които не са само швейцарски. Японците правят страхотни, наистина страхотни часовници, като някои от тях си виждали в видеята в канала ми, които са лично мои. Да. След японското Seiko реших да си взема швейцарец, нали, да имам нещо и все пак да имам нещо елегантно. Както казах вече, аз имам сватби, на сватби се опитвам да съм сравнително елегантен. И не става с оранжев часовник. И с оранжев часовник не става, да. И естествено, този часовник ми хвана окото, страшно много ми допадна. Много интересното на този часовник е, че въпреки елегантната визия, има 200 метра водоустойчивост, короната е на винт и дори има дайвърско разширение на веригата. Това е нещо интересно. Което е наистина много странно за толкова елегантно изглеждащ часовник. Да. Но е факт. И този часовник го носих страшно дълго време, защото наистина това е нещо, което може да стане на всякакъв вид облекло. От супер спортно облекло до супер елегантно, това е нещо, което много ценя в часовниците. Ригата първо е страхотна, доколкото виждаме 5 редова, което означава, че е много удобна. Както казахме, с 200 метра водоустойчивост е много универсален. Той е с една НАТО каишка и е готов за плажа, за едно малко по-така различно преживяване, може през различните дни да се експериментира според настроението на човек, разбира се, и комбинациите с стандартно междуъглово разстояние са неограничени. Всъщност и за това много често аз препоръчвам малко по-универсални часовници за тези от вас, които все още нямат, да не се насочват директно към много спортни или директно към много елегантни, като например и часовника, с който съм в момента. Той е с 100 метра водоустойчивост, отлични характеристики, много детайлен, но пък със същото време лято ходя с него на море.
Когато хората избират часовник, ти ще кажеш дали така имаш по-добро наблюдение, като че ли търсят една идея по-елегантен. Да, така е. Определено е така. Или много спортен, или една идея по-елегантна. Като говорим за начин на живот, наистина смея да твърдя, че водоустойчивостта е нещо много важно. Малко по-късно, като разгледаме и по-старите часовници, така наречените винтажи, рядко си позволявам да ги нося точно поради тая причина, че дори в момента съм с такъв този Junghans, синичкия, който е много красив часовник, много си го харесвам, с много тънък профил. И... Може би се дължи на... Той е с ръчно навиване, предполагам, затова е толкова тънчък. Да. Много е красив. И с изпъкнат кристал, нали така се нарича? Да, изпъкнат акрилкристал, плексигласово стъкло. Да. Плексигласово стъкло. Много красив часовник, но за съжаление рядко си позволявам да го нося, защото най-малкото един супер дъждовен ден може да ви прецака часовника, като днешния, да. Продължаваме хронологично. След тези два часовника, реших, че искам някакъв... това ми беше залитането по много елегантните часовници, си купих Orient Bambino. Да. Който е така сериозен дрес часовник. Сериозен дрес не, ама така елегантна визия, със сигурност. Може би на един от най-елегантните модели на Orient. Да, особено в този ценови клас, който е, нали, много приятен ценови клас. И четвъртия часовник, който си купих, след Тисото, Сейкото и Бамбиното, беше ето този Citizen. Върнах се пак на японски часовници, май. Имах само едно швейцарско залитане. Този Citizen е една от най-добрите ми покупки някога и може би най-доброто съотношение цена-качество, което може да се получи по отношение на механични часовници особено. И то конкретно дайвер. И то конкретно професионален дайвер, който е сертифициран, нали, с ISO 6425. Това е Citizen ProMaster NY0040 е този модел. Това ми беше четвъртия часовник, много истински часовник. Така, вече започнах да разбирам в този момент малко повече и си избрах това. И след тези 4 часовника бях решил, че колекцията ми ще остане само до 4 часовника и дори си поръчах ето този кожен кейс за носене на 4 часовника. Чакайте къде да го сложим. Много готин, с 4 гнезда, отделни за всеки един часовник. Тогава живеех с лошата заблуда, че колекцията ми ще остане от 4 часовника. Значи, това е колекцията ми в момента, определено доста повече от 4 часовника. Часовник също го обсъдихме, този Junghans, между другото малко повече трябва да кажем за него. Много хубава немска марка са Junghans, аз съм голям фен на марката и имам голямо желание да се взема Maxbill, който е страхотен часовник, един от изчистените им часовници. Те имате механична и кварц версия. След това какво си купих вече след тези няколко часовника, нямам спомен, но този Хамилтън беше един от първите, които си взех след като стигнах до извода, че не е пък и задължително да е механичен един часовник, който носим ежедневно. Абсолютно. И докато бях на кварцовата вълна и вече бях минал на идеята да имам повече кварцови часовници, се спрях на ето това. Това е другия много готин дайвер, който имам. Той не е сертифициран дайвер, както е Citizen. Това е Casio Duro. Това Casio Duro, освен че, значи, много известно нещо за това Casio Duro е, че Бил Гейтс има такъв часовник. И сега, друго си е усещането да носиш часовник като на най-богатия човек на света, нали? Защото ни други не можем да си позволим, но поне Casio Duro, що не си вземам. Но съотношението цена-качество тук, това нещо е уникален часовник, супер здрав, нали, очаквано от Casio, така или иначе, но пък си има тази класическа визия, не е G-Shock визията, която има. Друг много хубав парцов часовник, който имам, който между другото е наследство от баща ми, той е Cortebert, швейцарска марка. Много популярна е била някога. Това е един от кварцовите часовници, които имам от баща ми. Супер много си го харесвам. Със сигурност най-тънкият и най-лек часовник, който имам. Между другото е титаниев. И е супер лекичък. Изобщо не се усеща на ръката. Да. И другия много интересен кварцов часовник, който имам, е този Timex. Той също има много интересна история. Сега, това е един от военните часовници за щатите. Те Timex са си така уважавана американска марка. Доколкото знам, има часовник, който не е този модел, но прилича едно към едно на този модел, който е бил на въоръжение в някакъв сегмент в американската армия.
все пак е много готин часовник. Между другото, от всички часовници, които имам, това е часовника, който е получавал най-много комплименти. Абсолютно. Нямам представа. Помня вечерта, в която го видях на светофара. Да, помня като се засякахме. Мен е нещо, което много ми харесва на този часовник и на Timex по принцип е Indigo. Това като натиснеш коронката и свети целият циферблат. Не знам как точно са го направили, защото това е преди цялата LED революция, която се случва. И после пък имах едно залитване по винтидж часовниците и естествено всеки, който е зарибен по винтидж часовниците, неминуемо минава през руските часовници. Класиката, която е Vostok Amphibia, руския дайвър, руския битър, който са го носили вече, там наистина е било на въоръжение в армията. Значи имам 3 армейски часовника като цяло. Специфичното на този дайвър е, че много се различава от класическото разбиране за дайвър. Първо, защото безела се върти в двете посоки, което не е нормално при другите дайвъри. Безел е еднопосочен. Тук се върти навсякъде. Короната на винт тук е много интересна, много се различава от стандартните корони на винт. Тук е като капачка на бутилка. Няколко тук, които много си харесвам. Това е един много елегантен, много дрес руски палет, позлатен, с много добра позлата. Тук даже отзади е гравиран на човек от Перник. Това е важно да го знаем. Да, ами сега сина или внука на този човек може да гледа и ще е много интересно да го намерим. Д. Цеков от ОБК на БКП. Не пише година. Но много елегантен часовник. И тук е следващата ракета, която е от тебе. Между другото. Разминихме я за някаква фотографска техника. Значи, историята на тази ракета е... Аз много си я харесвах, защото състоянието е, бих казал, отлично за годините си. Това е ракета мултикалендар, като мултикалендара датира от 1997 година. Състоянието е буквално близко до ново и е с оригиналната верижка, с която пристига. Разбира се, и след като я купих и профилактирах, на вибрографа показа плюс 2 секунди на денонощие, което е завидно за часовник на първо на тези години, второ от този клас, като обикновено имаш един период, в който трябваше да се здобия с голяма част от техниката и следователно се наложи да се разделя с голяма част с всички часовници, затова в момента съм с 2. И просто една вечер той дойде в къщи и каза какъв е този часовник, стана приказката и направихме бартер за една фотографска чанта. Да, защото аз пък съм от години фотографи, съм пълен с чанти, човека беше пълен с часовници. Да. И направихме бартер чанта за часовник. Между другото не съжалявам. Тя е много красива, в смисъл циферблат е много чист. Тук виждаме един Tiffany Dial. Тук Tiffany Dial, това е модерна ракета, между другото. Още сме на ракетена вълна, тук на руска вълна. Това е, обаче, тая ракета не е Съветски съюз, тая ракета е, мисля, че Русия. Не. Съветски съюз е. Окей. Обаче е някаква така доста модерна. Нали? Абсолютно не, цветът е много приятен. Като за стар руски часовник е доста модерна ракета. Ето да е на VMA. Единствено каишката тук е крайно неподходяща, според мен. Това е моята скромна колекция. Какво можем да кажем за завършек? Аз искам да кажа това, че не дейте да робувате на марки, на слухове, носете това, което ви харесва. Благодаря на тези от вас, които останаха до края. Долу в описанието ще оставя линк към социалните мрежи на Дидо, където може да видите неговите творби, така го нарека. Също и към официалния му сайт. И ако желаете, нали, може да се свържете с него. За тези от вас, които им предстоят сватби и така нататък. Прекрасните поводи, за които се виждаме с моите клиенти. Абсолютно. А за тези от вас, които искат да видят още видеа свързани с часовниците, да напомня, абонирайте се за канала Скамбанка и ще се засичаме в следващото видео.